20 години от създаването си ще празнува утре Великотърновския театър Весел. С кой спектакъл ще бъде отбелязана тази годишнина, ще научим сега от създателя на театъра Веселин Василев. Здравейте и честит рожден ден в аванс. Благодаря. Какво включва празничният куклен спектакъл, който ще представите утре? Празничният куклен спектакъл ще бъде изненада и за самите нас, защото това ще бъде едно интерактивно представление с участие на публиката, спектакъл, в който ще се появят наши герои от представления, които се играят вече 20 години на сцената на Търновския театър. Нашия театър Весел ще зарадва зрителите, ще има изненади както за малките деца, така и за порасналите момчета и момичета, техните татковци, майки, баби, дядовци, които ще посетят утрешното ни представление. Празничният спектакъл е с ход свободен. Началото му е утре от 11 часа в читалище Искра в Велико Търново. Господин Василев, вече две десетилетия театър Весел разпалва въображението на децата с куклените постановки, които правите. За изминалото време, каква е равносметката ви? Колко представления сте изиграли? Ами аз така се подготвих за статистика малко и цифри. Наистина се изненадах от бройката. Повече от 6400 спектакъла, т.е. средногодишно ние имаме по 320 представления в театрален сезон, от които има доста така впечатляваща бройка изигравания. Примерно най-играното ни представление по музика на Вивалди. Това е един спектакъл. Есенен парад се казва. Той е игран над 1100 пъти. Освен това, всички останали заглавия доста сме ги поиграли и продължаваме да ги поддържаме в нашия репертуар, защото се търсят от публиката наистина много. Не се ограничавате само в страната, участвате и в редица конкурси извън граница. Кои отличия най-много ви радват и с кои постижения най-много се гордеете? Ами, в тези 20 години имаме участие в повече от 50 спектакъла, фестивала. Над 50 фестивални участия имаме, като най-ценната ни награда от тези международни участия на три континента. Играли сме почти в цяла Европа, в Азия, в Африка. Най-ценната ни награда е от Прага. Това е награда за най-добър оригинален спектакъл от 2007 година. Имаме награди от Букурещ, Шанхай, Галат, Омск, Сибио, Москва, Кишинев, в Бангкок също сме отличени с награда за куклен спектакъл, на остров Борнео, Малайзия. Последната ни награда е от миналата година, която е спечелена в Астана, в Казахстан. Какво ви предстои в тази юбилейна година? Ами, освен редовните ни срещи с зрители от Велико Търново, областта и цяла България, ние имаме покани за няколко международни фестивала. Първото ни гостуване ще бъде в Алба Юлия в Румъния, където ще представим наш спектакъл на румънски език. Други две представления, които ще играем на руски език, ще бъдат представени на един много голям международен фестивал в Екатеринбург, далечния Екатеринбург в Русия. Също така имаме една покана за Индия и едно участие в България на един от любимите ни фестивали, Дни на куклите в град Бургас, който се провежда на открито през лятото. Пожелавам ви успех, пълни зали с усмихнати деца и още много години живот на театър Весел.